Здравейте, в днешното видео ще ви покажа 10 мои любими книги. Започваме. Първата е Барон Мюнхаузен. Ето. Втората е на малко по-лятна тематика, но лятото много обичах да я чета. Ето тази. Лято в Тифани. Доста е дебела, но я прочетох. Третата е Клетниците. Ето, малко да ме виждате по-добре. Клетниците. Преминаваме към, малко изпадат, четвъртата книга. Подигото. Ето я. Вижте как е подвързана, между другото. Много интересно подвързана. Аз я подвързах. Ето. После имаме петата, Извора на белоногата. Шестата и седмата са Мираж и Байганьо. Ето, Байганьо. В училище в 12 клас много ни караха да го четем. Байганьо. Така. Следващата е ето тази. Това е 6-7. Значи 8-та мисля, че трябва да е. Ето тази. Един от нас лъже. Следващата е... малко падат. На братя Мормареви. Войната на таралежите. Ето я. Войната на таралежите. И ще ви покажа още две. Хора, много падат. Трябва да си ги пооправя, между другото, защото не са подредени. И падат. Хари Потър. Вижте какъв стикер съм си залепила. Хари Потър имаме. Много падат. И още една ще ви покажа. Наистина падат, хора. Пътешествията на Гъливър. Тази като малка ми беше много любима книга. Ето я. Тя е тъничка. С 199 страници. И ще ви покажа още нещо. Последно. Английски за деца. Това бяха... пак е книга, нали? Вижте, като учебник е, само че е книга. С различни текстове на английски беше. Ето. Стихотворения, такива неща. Като малка много ми беше любим. Ето. И отзад да покажем. Беше много хубав той. Беше много хубав. Беше много хубава тази книга. Хареса ми. Обаче аз съм я чела като малка. И да. Задължително да ви покажа коледната украса преди да затвориме видеото. Няма как. Наближава Коледа. Това е една камбанка. Подарък ми е. Тук тя е малка украса, обаче ще ви я покажа. Дядо Коледа. Имаме
Вижте. Още един дядо Коледа имаме. Ето го. Здравейте! Абонирайте се за канала! И имаме едно ангелче. Здравейте! Оставете лайк! Вижте, ангелчето ви казва да оставите лайк. Защото правя YouTube канал и трябва да оставите лайк. Казва ангелчето. Имаме още едно нещо. То не е много коледна украса, ама пак де. Париж. Айфеловата кула. Ето. Много е красива. И повече няма. Ето тук последно мога да ви покажа глобус. И какво друго? Седи като украса така. Ето. Випуск 2024. Това е когато съм завършила. През 24-та. Малко е прашно това, ама нищо. Ето да видите. Това ни го подариха, когато ни беше изпращането. Да си ги върнем тези неща по местата. Ами хора, това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте наистина, както Ангел ще ви каза, да оставите лайк и да се абонирате. Чао и до скоро!